Щом дъжда спря, всички момци ергени тичат и бързат на мегдана, тичат и бързат с гласове, по-хубави от медни звънчета. Защото, уважаеми приятели и гости, тук при нас са възпитаниците на Националната гимназия за хуманитарни науки и изкуства, град Варна, Константин Преславски. А вие знаете, че когато те се качат на сцената, разлюляват целия свят. А сега искам само да ви представя вокално студио Медини звънчета с художествен ръководител госпожа Петя Драгнева. Ето малките възпитаници, които се качват. След това ние ще чуеме един прекрасен дует, който ще ни изпее дядовите добри снахи. Ще се насладим на изпълнението на големите какички, които ще запеят със своите ангелски гласове. А тук ще помолим малките възпитаници на Крилатко да замълчат, за да може да се насладим на чудните гласчета на тези медини момиченца с хубави местни звънчета гласове. И така, вашите аплодисменти, нека да ги аплодираме!